Господин Томов, намираме се пред една почти атракция, бих могла спокойно да кажа. Какво всъщност представлява камиона зад нас? Камиона е военен американски от американска военна база, която е свършила своето предназначение в Европа, и този камион е подарен на община Стара Загора от американското посолство, но до момента не е бил използван. Това е тип американски камион American Motor Corporation, с който Силвестър Сталон сгази няколко полицейски конвоя на един филм "Първа кръв". И ние така имахме честта да направим този военен камион една атракция в град Стара Загора, не само като хубава гледка, но и като нещо положително, което да го използваме в нашата дейност. Това е да влачим автобусите, които са закъсали, тъй като камиона е много мощен и в много добро техническо състояние вече, след като сме го напълно оправили. И евентуално зимата, когато снеговете паднат, знаете, няколко села в Старозагорска община винаги остават без транспорт, тъй като там не може да стигне никакъв автобус и друго превозно средство, да можем да снабдяваме хората с хляб и други материали, да помагаме в случай на нужда. Обикновено автобусни превози, поне през последните 1-2 години, изненадва старозагорци с доста новости. Какво ново очаквате за в бъдеще? Близко бъдеще имам предвид. Това е вярно. Нашата фирма винаги изненадва с нови неща, защото това е нашето мото. Трябва да бъдем различни от всички, трябва да бъдем винаги в опозиция, да може нещата да вървят добре. Какво ще изненадаме хората? Първата голяма изненада ще бъде днес. От 17 часа, знаете, ще бъде първата копка на прословутият православен кръст, който трябва да защитава града от злите сили. Той ще бъде осветен, този кръст, лично от митрополита Галактион. Ние също сме намесени в това нещо и ние от инициаторите. Къде се намира този кръст? Той ще се намира в началото на град Стара Загора от към Нова Загора, от източната страна на града. Днеска в 15 часа, в 17, извинявайте, ще бъде първата копка. Тъй, че това ще бъде много интересен момент. Навсякъде по автобусите има разлепени специални рекламни брошури и това ще бъде, може би, един от първите кръстови огромни такива в България, който трябва да пази град Стара Загора. Другото ново, това е, че почти на месец купваме нов туристически автобус с цел да подобрим тотално обслужването на нашите граждани в междуобластно направление, и някъде за около септември празили така една изненада. Закупуването ударно около 10 броя нови автобуси, швейцарско производство, най-новия модел на съчленени автобуси ЕБВ. Това ще бъде като подарък за първия учебен ден, предполагам. Напоследък в няколко градове от страната се появиха кондукторите с касови апарати. Ще има ли такива в Стара Загора, или проблема ще бъде решен по друг начин? Вижте, това е въпрос, който ние така го наблюдаваме от близо една година. Първият град, който мина на такива апарати, това е Бургас. Но това не трябва да ни очудва, тъй като кмета на града е бившия управител на автобусни превози. Така че те си гласуват тая субсидия, която е необходима за тези касови апарати. При нас въпросът стои малко по друг начин. Значи, първо, ние очаквахме да видим мощните градове. Следващия град, това е Пловдив. Мощните градове, които отпускат пари за това нещо, как ще се държат тези касови апарати при тях. Проблема е с новия закон за данъчната администрация и за ценните образци, който гласи, че всички билети и карти трябва да имат минимум 2 защитни елемента. Ние в момента с такива билети работим с 2 защитни елемента и затова ние необходимо слагаме касови апарати, но, пак повтарям, на всяка цена ще направим проба. И в градския транспорт, и в градския транспорт с касови апарати. Защото първото нещо, което е отчета на шофьорите, ще бъде много по-точен, и второ, ще спестим пари за билети. Ние в момента правим точно разчети. Колко струват касовите апарати, колко струват консумативите и колко излизат билетите. Тъй като цените им се увеличиха, след като държавата сложи защитните. Доктор Желев, от 24 януари. Целта е да се отчете състоянието на автобусите, които ще бъдат предложени за бракуване на предстоящата сесия на Общински съвет Стара Загора. Заповедта на кмета е продиктувана от поредната жалба донос в размер на няколко страници от 2 бивши служители на фирмата. Последните в продължение на около 2 години редовно сигнализират общинската администрация, прокуратурата, Министерството на транспорта за злоупотреби в автобусни превози. Проверките, направени до тук с заповеди на предишния и настоящият кмет, не констатират нарушения по сигналите. Последната извършена проверка с участие на контрольора на дружеството, общинският съветник Димитър Масурев, се състоя през август. Регистрирани бяха само дребни нарушения и не бяха доказани злоупотреби с автобусния парк на фирма Автобусни превози. До края на този месец членовете на комисията, извършила проверката днес, ще трябва да подготвят доклад за резултати пред кмета.
Проверяващите са Борис Тамов, Милка Ламбова и госпожа Заякова от Общинската администрация и Общинският съветник Димитър Масурев. Според последния, днешната проверка няма да отчете нищо по-различно от предишната. Припомням, че конкурсът за избор на управител на фирма Автобусни превози ще се състои през месец февруари. Според запознати, за местото ще се борят сегашният управител Тихомир Томов, бившият Борис Тамов и Таню Дженев, бивш управител на частна автобусна фирма. Превози Тихомир Томов е класиран на първо място в проведения конкурс за ръководител на фирмата. 7-членната комисия определи на второ място бизнес програмата за развитие на предприятието на юриста Иван Бояджиев. Комисията ще внесе решението си за обсъждане на предстоящата общинска сесия в края на месеца. Съветниците трябва да направят окончателния избор чрез тайно гласуване и квалифицирано мнозинство.